И здравейте хора отново. Това е епизод 2. И това е което можах да направя. Всъщност, както е, че брат ми... Да, апдейтвах тъпия. Дали беше то? На той. Да. Апдейтвах лаунчера. Тъй, това беше първото островче, което направихме. И реших всичките да бъдат свързани и да бъдат някакви такива. И тук направих къщичка. Брат ми му се играеш в Майнкрафт, че му казах да чака дървото да порасне, да го отича. И да. Имам малко дърво. Имам 4 дърт. Мисля, че даже е почти 5. Не съм слагал. Имам много саплинги. И мисля, че даже барела ще трябва да го преместя. Всъщност, нещо друго ще направим. Зато и обаче ще ни трябва доста дърво. Така. Толкова пръчки ще ми стигнат. Не, всъщност, не. Така. Така. Един workbench. С такова отгоре. Chest. Друго. Мисля, че бяха само тия. Така. Ей, така ще ги направим. Боже. Така. Ти ще седиш тук. Ти си парт билдъра. Тебе ще сложа ето тук. Тебе тук. И ще ни трябва за брадва. X-head. Не тук. И първо. Така. Опа. Тук пръчки. Йок. Още една книга. Пръчки. И така. Сега, интересното през това е, че мога да я поправям. Ето. Така мога да я поправя по принцип, обаче тя. Така, сега ще ви покажа. Сега нямам дърво да отсека. 9. Обаче, този епизод скоро сигурно пак ще накарам брат ми да прави дърво. Така, ще ми трябва доста дърво. Така. Доста слабо ще ми трябва. И става ден най-накрая. Да. Така. Даже малко повече. И така. До тук. Някъде. Сега, на тука ще го разширим. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Добре. Тук ще го направим колко? 2, 3, 4. 4. И да, виждате сега, че нали, всъщност пак ще ни трябва 2 на 2. Тук ще бъде задната стена, тъй че до тук. Да, добре. Добре, ще се върна когато го направя. Така. Всъщност. Имаме дърво. Така, слагаме си саплинга. И ето. Има durability. В смисъл. Изразходване е малко. Можем да направим. Можем дори и с слаб. Правим я. И си поправена до край. Ви няма ми трябва да течи. Стойте си тук. И добре, връщам се. Ето, durability е 101. Беше на 92 или нещо такова. Добре, връщам се, когато го направя. Хора, так му справих клипа, обаче стана нещо супер тъпо. И да, помня си работите, може да си ги читна. Добре, айде да кажем, че може. Как беше то сега? Да. 31 от... Помня, че имах. Сам това помня. И хатчета. Не ми пречи. Просто неща се бавя. Така. Ще трябва пак да направя... достатъчно сами, тъй че тръгвам пак. Така. Добре, връщам се след 2 секунди, ваши секунди. Бам! И ето го готово. Да. Тук ще сложа чест. Да, добре. Мисля, че ще се спаунват. Да, ще се спаунват. Добре. Имах чувството, че фейлнах. Who cares? Така, ще ми трябва един tool station. Как се правиха? Да, добре. Всички са. Боже. Така. Shit.
само си поправя. Тук ще си оставя малко дърво. Ти не ми трябваш в момента. Добре, вече има мобове вътре. Обаче тук ще трябва да го разширя. Добре. Така, това мисля да е за този епизод, но сте го харесали. Така нататък. Ще бия малко зомбита, така нататък. Там ще си го оправя както го мисля. Това не мисля да го разширявам. Ще накарам брат ми да убия зомбита, такива рачи. Ще му обясня, че там трябва да ги слага в щитните. Така, само че... да, добре. Нищо само че. Тук малко... Мисля, че тук мисля, че също е фул блок. Добре, там горе трябва да го осветя. Гемет. Как да го... Добре. Това ще бъде от мен за този епизод. Да се го харесали, така нататък и до скоро.